Мечтаете за камина, но не знаете откъде да започнете. Вижте как изглежда целият път. От избора на модел, през инсталацията, до първото запалване и осветяване във вашия дом. Имах уговорка с теб за избора на камина. Добро утро, здравей, значи тръгваме натам и да видим добре ли е добре. В нашите салони ще получите професионален съвет и ще изберете модел, който перфектно пасва на интериора. Ще видите как ще изглежда вашата камина във вашия дом. Що се отнася до формалностите, документите ще получите по имейл, а приемането на договора е само на един клик разстояние. Ще доставим скенера бързо и сигурно директно от фабриката до вашия дом. Всеки артикул е внимателно обезопасен. Пратката е застрахована, за да избегнете изненади. Не се притеснявайте за монтажа на камината. Ние ще се погрижим за всичко. Нашите монтажници са опитни професионалисти, чисти и компетентни, които ще свършат работата бързо и ефективно. Ако тръбата за подаване на въздух стърчи от порите, тя трябва внимателно да се отреже наравно с замазката, така че да не предава топлина на запалим материал, което е изключително важно за безопасността и предотвратяването на потенциални опасности. Вие сте тук. Училище. Ако имате инсталирано подово отопление, отворът за вход на въздух се монтира с специално лепило. Ако няма подово отопление, тогава отворът за вход на въздух се монтира на дюбели. Училище. Да, действително. Ако се чудите, можете ли сами да инсталирате камина? Да, ще ви покажем защо си струва да наемете професионален екип. Да, действително. Ето защо си струва да закупите услугата монтаж. Първо, защото работят специалисти. Второ, гарантираме сервиз в цяла Хърватия. И трето, от нас получавате след продажбена поддръжка. След монтажа няма да ви оставим сами. Ще научите как ефективно да палите, да се грижите за стъклото и да използвате максимално възможностите на камината. Вие се намирате точно тук, на това определено място, където трябва да бъдете в този момент. Представям ви крайния резултат от нашата работа. Първото, което се набива на очи, е кварцовият цвят на фирма Ламинам, точно такъв, какъвто клиентката пожела. Едно нещо, на което трябва да обърнете внимание, е често задаван въпрос от нашите клиенти: защо има къси витрина облицовки и за какво всъщност служат те? Те трябва да бъдат там, защото служат за вентилация на облицовката, за да не се прегрее вложката, а горните решетки изпускат топлия въздух в помещението. В този случай няма долна решетка, което е интересно, но ние го измислихме така, че въздухът да влиза през цокъла, който се намира под облицовката. Ето как изглежда, вижте сами. Най-очакваната фаза за всички клиенти е едно – запалване на камината от нашия екип и обучение за нейното ползване. Вижте сами как се бори. Това е моментът, който чакахте – пламък в новата ви камина. От сега нататък топлина, комфорт и релакс ще бъдат с вас всеки ден. Много важно нещо, по което да разпознаете, че правилно сте вложили в камината. Няма дим от комина,